Пиргус Агро е подготвила богата продуктова листа със стопанската 2018 година. В нейната основа е заложена селекцията на института в Нови Сад. Висококачествени и адаптивни сортове, особено подходящи за отглеждане в България. Силен акцент в портфолиото на компанията е рапицата. На опитни парцели край село Генерал Инзово, Ямболска област от Пиргус Агро, показаха как се представят сръбските сортове рапица в условията на Южна България. Имаме тук на това поле 4 сорта, зорица, илия, ясна и раз. От няколко години се сеят илия и зорица, тая година раз и ясна ще положим усилия да наложим. Полето говори само за себе си, с визията, която в момента се вижда на снимките. При едни и същи условия, едно поле от над 1500-2000 декара, нашите сортови са в чудесна кондиция, очаквам добив тук над 400 кг от декар. Качествената генетика на това поле е подпомогната и от сравнително добрите климатични условия до момента. С климатичните условия в сравнение с останалите климатични условия в окръг, в Ямболския регион, са малко по-благоприятни. Имаше предпоставки за няколко привалявания, които действително помогнаха за изхранването и доброто развитие на културата. Също така трябва да сме благодарни и на домакина, който положи нужните условия по отношение на хранене, растителна защита и всички агротехнически мероприятия, които бяха необходими, за да се получи на един добър резултат. Домакин на открития полски ден беше стопанството на Динко Драгов. При отглеждането на основните култури, пролетници и есенници, земеделският производител залага предимно на сръбската селекция, предлагана от Пиргус Агро. Сортовете са изпитани и досега никога не са ни подвели, коментира господин Драгов.